Ето го и началото на матча. Успех на сините през новия сезон. Разбира се, успехи в тази среща. Двубоят току-що започна. Топката е в Спартакли. Цунами игра с глава. Сега Кристиян Йолов. Към Пламен Андреев. Той играе с Девет Михалев. Като централен защитник, дясно стоящ централен защитник, ще играе юношата на клуба, родения през 2006 година футболист. Пас към новото попълнение Алдаир. Чандъров. Отново Михалев с топката. Цунами. Към Чандъров. Добре, Чандъров към Марин Петков. Национална България. Връща към Цунами. Чандъров предпочита да върне назад към Кристиян Димитров. С нова прическа централния защитник. Михалев към Димитров. Към Цунами. Кристиян Йолов получава сега. Задържа. Много търси Цунами. Хубаво подаване на Цунами към Алдаир. Пропусна топката играча с номер 3, Джеймс. Сега Алдаир се бори с Тончо Георгиев. Извършил нарушение португалския бранител. Пряк свободен удар, изпълнен към капитана Станислав Антонов. Пас е надясно. Сините бързо си връщат владението на топката чрез Чандъров. Към Бачев. Успя да овладее Бачев. Опит за атака на Тончо Георгиев. Бачев фаулира Тончо Георгиев в централната зона на терена. Ще има пряк свободен удар. Изпълнен е прекия свободен удар. С подаване на дясно. Ивелин Николаев опита двойно подаване с Димитър Калчев. Печелят тъч тук играчите на Спартак Плевен. И Феяни връща в задни позиции. Топката стига до вратаря Станислав Антонов. Много Джеймс върна към Антонов. Много капитана на плевенчани подава към Виктор Иванов. Към Соломон Джеймс. Дълго подаване на Джеймс. Алдаир получава аплодисменти от страна на нашите превърженици за изявата си в защита. Сега Кристиян Димитров към Девет Михалев. Той е спокойно към Цунами. Отново Димитров. Чандъров към Цунами. Йолов получи отляво. Добре, залъга Ивелин Николаев. Михалев. Алдаир сега с топката отдясно. Традиционната зона за бранителя, който подписа с сините в началото на подготвителния лагер. Добре, Йолов опита да намери свой съотборник. Топката сега стига до Марин Петков. Срещу него е и Феяни. Задържа Марин Петков към Цунами. Всички без Пламен Андреев са в половината на Спартак Плевен. Кристиян Димитров към Михалев. Отново Кристиян Димитров. Йолов. Цунами към Кристиян Димитров. Търсят пространства, за да прокарат топката в предни позиции. Сега добро подаване на Михалев към Йолов. Всъщност малко високо дойде това подаване и топката излиза в тъч. В тази пета минута, все още без голове, Левски срещу Спартак. Резултата е 0-0. Зрите на силно напред топка. Кристиян Димитров овладя подаване към Чандъров. Той към Марин Петков. Задържаха момчетата на Станислав Генчев. Сега отново Кристиян Димитров с топката. Михалев. Митков. Отново Михалев. Отново Кристиян Димитров.
Цунами. Добре към Марин Петков. Той ще има възможност и да шутира. Не, предпочита подане към Алдеир. Алдеир сега се подава към Митков. Митков връща топката към Преслав Бачев. Шути 1-0. 1-0 за Левски. Попадение на Преслав Бачев. Много технично, без много сила. Между ръцете и краката на Станислав Антонов. В тази 6-та минута Левски повежда с 1-0 попадение на Преслав Бачев. Първия гол за сините през новия сезон е дело на юношата на клуба Преслав Бачев. Преско се разписва в 6-та минута. Родения през 2006 година футболист. Поведе си топката, остави зад гърба си Виктор Иванов, шутира и топката премина между ръцете и краката на Станислав Антонов. Да, под краката на Виктор Иванов, до някъде предполагам обърка Станислав Антонов, но така или иначе Левски води с 1-0 с попадението на Преслав Бачев в 6-та минута. Джеймс с топката връща към Станислав Антонов. Тук сега комбинира с свой съотборник Виктор Иванов. Към Станислав Антонов. Сега Дани Стоянов иска топката, получава я. Се праща в предни позиции, където Кристиан Йолов играе с глава. Марин Петков сега с топката. Пуснал очертанията на терена. Погледна Марин Петков към главния съдия Иво Андреев, дали няма нарушение. Чернаков спрян за момент. Опит за подаване в предни позиции. Намесват се Цунами и Кристиан Димитров. Сега Асен Чандъров. Марин Петков към Цунами. Чандъров връща в задни позиции към свободния Кристиан Димитров. Михалев с топката към Алдеир. Асистенцията бе на Асен Митков за попадението на Преслав Бачев. Кристиан Димитров към Цунами, веднага затворен от Чернаков. Чандъров получава и отново Цунами. Подаване към Марин Петков. Марин Петков към Кристиан Йолов. Изпреварен Кристиан Йолов, но печелим тъч в тази 8-ма минута на двубоя. Всъщност корнер. Трябва да бъде корнер. Още веднъж виждате повторението на първия гол за Левски през тази лятна подготовка. Спокойно можем да кажем през новия сезон. Преслав Бачев отбеляза. Евертон Бала ще центрира наказателното поле. От центрирането към Чандъров успя да се намеси Дани Стоянов да избие, но Чандъров ще запази топката да излезе в тъч. Този тъч ще бъде изпълнен от Алдеир. Към Чандъров. Много Алдеир. Петков. Цунами не мина подаването му. Дани Стоянов го изби. Сега обаче топката стига до Йолов. Един Петков се пребори за нея. Тя стигна до Йолов. Още задни позиции. Може би Асен Чандъров ще изостри подаването. Не успя да овладее Алдеир. Възможно за контратака. Тончо Георгиев с топката. Панайот Пасков бе спрян. Тук има нарушение срещу него. Половината на Спартак Плевен. Няма условия за авантаж, каза Иво Андреев, затова не е пуснал авантаж в тази ситуация. Джеймс дълго подаване в предни позиции. Не е проблем за Алдеир и за Кристиан Димитров, разбира се, да овладеят тази топка. Скоростта на Тончо Георгиев. Нямаше как да се противопостави на тази на Алдеир и на Кристиан Димитров. Марин Петков сега. Можем спокойно да кажем в по-различна роля в сравнение от предишния сезон за Марин Петков. В средата на терена, не на дясното или на лявото крило. Митков сега, опит за центриране. То прехвърля цялото наказателно поле и топката излиза в тъч.
малко по-различна роля, разбира се, и Евертон Бала, да речем, който също е флангови футболист, сега играе като нападател, близо до Преслав Бачев. Разбира се, е нормално за контролните срещи, в които треньорите експериментират и, както се казва, напипват фините настройки, които ще им трябват за официалните срещи. 0-0 в тази 1-0 за Левски в тази 11-та минута, попадение на Преслав Бачев в 6-та. Кристиян Димитров към Йолов. Много Кристиян Димитров към Дейвид Михалев. Добро подаване към Митков. Той още по-добре към Алдир. Може би тук Алдир не разбра, че ще последва скоростно подаване към него. Много бързо Митков взе това решение и Алдир бе блокиран от номер 3 Соломон Джеймс. Сега прес от страна на Бала и на Кристиян Йолов. Сблъска се болезнено Йолов. Дейвид Михалев към Евертон Бала. Не успя да играе с глава. Топката стига до Виктор Иванов. Той играе с Димитър Калчев. Много Виктор Иванов към Дани Стоянов. Той ще върне към капитана Станислав Антонов. Дани Стоянов към Джеймс. Марин Петков бе на път да открадне топката. Отново Джеймс с нея. Михалев се намесва към Алдир. Той е към Чандъров. Мъква се Чандъров, може да обърне играта наляво. Подаде към Цунами, той веднага към Бала. Пресиране Бала от Виктор Иванов. Кристиян Димитров трябва да вземе тази топка и го прави, връщайки към Пламен Андреев. Много Андреев към много спокойно към Кристиян Димитров, който пуска диагонално подаване към Алдир. Топката стига до Преслав Бачев. Той е добре към Алдир с пета, нещо, което веднага предизвика възторг в феновете тук. Бачев в наказателното поле. Последния момент се намеси играча с номер 21 Панайот Пасков. Превъзходен начин с пета към Алдир. След това показа и добър контрол на топката до един момент, разбира се, в наказателното поле. Чандъров сега пуска към Бала. Отново Чандъров. Към Цунами. Дейвид Михалев. Алдир. Продължава Алдир да владее. Добре се завъртя. Не мина подаването му към Марин Петков. Джеймс се намеси. Но пък Михалев отнема топката и подава към Марин Петков. Марин Петков сега се обърна, шутира. Подхлъзна се и затова ударът му бе толкова слаб. Падна право в ръцете на Антонов. Пряк свободен удар, който е изпълнен късо към Митков, отново Чандъров. Цунами, Михалев. Димитров към Цунами. Той е наляво към Кристиян Йолов. Финт на Кристиян Йолов. Успява да остане топката във владение на сините. Митков е владее сега към Чандъров. Меко подаване към Алдир. Той дали ще центрира движение, да прави го към Бала. Не успя тук Бала да засече топката. Но пък получава аплодисменти от публиката. В тази 19-та минута 1-0 за Левски. Попадение на Преслав Бачев в 6-та минута. Станислав Антонов ще вкара топката в игра. Още веднъж центрираното движение на Алдир и не успя с левия крак Бала да засече топката. Доста трудна топка в интерес на истината. Тъч в полза на Спартак Плевен. Соломон Джеймс. Алдир. Соломон Джеймс връща в задни позиции към Станислав Антонов, който шутира напред. Цунами свали за Асен Митков. Той веднага пита да подаде към Марин Петков. Намеси се Дейвид Ефеани. Пасков сега подава в предни позиции. Кристиян Димитров изпреварва Ивелин Николаев. Връща към вратаря Пламен Андреев. Бърза Пламен Андреев. Изчаква да
Види как са се организирали неговите съотборници. Подава към Алдир. Много добре. Алдир спира. Прекрасно. Подхлъзна се Преслав Бачев. Топката попада в Християн Петков. Срещу него е Алдир. Опит за подаване. Кристиян Ньолов успя да изчисти пред погледа на футболист на Спартак Плевен. Сега възможност за контратака. Евертон бала. В дясно е Марин Петков. В центъра Преслав Бачев. Продължава бала да владее. Подаване към Йолов. В крайна сметка тъча ще бъде в полза на Спартак Плевен. Рикошет. В крак на син футболист. Загледах се в повторението, което имате възможност да видите колегите от Левски ТВ. Опасното подаване отляво на Християн Петков. Опасността бе предотвратена от Кристиян Йолов. Иначе бяхте в кадъри последното ново попълнение на сините. Алекс Колев, централен нападател, който днес няма да вземе участие в тази среща. Той е поизостанал с подготовката в сравнение със своите съотборници. Участие в матча няма да вземе втория вратар Иван Андонов. Който има лек проблем с ръката. Тренирано треньора на вратарите Йордан Господинов реши да не рискува с неговото пускане през второто полувреме. Патрик Мислович също няма да вземе участие в този двубой, който има леко неразположение и остана в хотела на отбора, както и Рикардиньо, който също е с съвсем лека травма. Кристиян Димитров играе сега с топката. Тя попада в Дейвид Михалев. Към Митков, отново Михалев. Чандъров. Алдир. Активен от началото на тази среща, в тази 22-а минута. Почти преполовихме първата част. Михалев продължава да владее. Кристиян Димитров, Цунами. Чандъров, Митков. Добре към Алдир. Затворен ще бъде тук Алдир от Християн Петков. Топката напуска очертанията на терена. Аут. Станислав Антонов ще вкара топката в игра. Дани Стоянов лучи от кръка на Преслав Бачев. Ще има тъч. Бързо пресираха сините тук. Соломон Джеймс ще го изпълнява. Руси Чернаков подаде към Калчев. Атака за Спартак Плевен. Задържа топката с номер 9 Евелин Николаев. Джеймс към Пасков. Много Джеймс. Връща задни позиции, където топката стига до Станислав Антонов. Той е към Виктор Иванов. Пресиран от Евертон бала. Калчев. Отново възможност за атака за белите. Подаване към футболиста с номер 20 Тончо Георгиев. Сините откраднаха топката, след това Марин Петков бе фаулиран. Цунами към Чандъров. Кристиян Димитров. Алдир сега. Измъкна се тук Алдир, може да стане интересно. Алдир към Преслав Бачев, спасяване този път на Станислав Антонов. Може да вкара своя втори гол в тази среща Преслав Бачев. Контратака за Спартак Плевен. Християн Петков, казва сериозна скорост. Близо до него е Чандъров.
Успя да го извади от равновесие, след това Кристиян Димитров и отново Чандъров. Много майсторски в наказателното поле, спокойно отигра. И топката отново е в сините. Още веднъж подаването. Отигра се едно докосване Преслав Бачев, но този път вратаря на Спартак Плевен Станислав Антонов спаси. Чандъров към Марин Петков. Получи някакъв удар Марин Петков. Нещо опасно. Ще продължи играта. Топката стигна до Пламен Андреев, който подава към Кристиян Димитров. Към друг Кристиян Йолов. Цунами, Михалев. Отново Алдеир. Тази топка ще дойде дълга за Алдеир. От сега. Един на 0 за Левски срещу Спартак Плевен. Попадение на Преслав Бачев в 6-та минута и още едно добро спасяване отново срещу Преслав Бачев на капитана на Спартакли Станислав Антонов. Всеки момент ще бъде подновена играта. С топка в полза на Спартак Плевен. Виждам, че лека по лека футболистите на Левски, които ще играят през второто полувреме, започват да загряват. Човека, който ще изведе сините с капитанската лента през втората част, Келиан Ван дер Кап, се изправи от резервната скамейка и започна своята загрявка. Джеймс хвърля тъча, Кристиян Димитров с глава и Фиани след това. Михалев към Цунами, който връща задни позиции към Пламен Андреев от Цунами. Много хубав диагонален пас към Алдеир, който закова топката, пуска към Асен Митков. Той надбяга Джеймс. Сега ще пробва меко центриране към Марин Петков. Съвсем леко остана под топката Марин Петков, не успя да я натисне тук, иначе много хубава комбинация, оценена и от феновете по трибуните. Малко по-рано дойде към топката Марин Петков и не успя да я натисне. Иначе сигурен съм, резултатът ще да стане 2-0. Чандъров към Йолов. Сега Цунами. От него започна тази интересна атака. Още веднъж да подчертаем неговото добро диагонално подаване. Сега Асен Митков към Марин Петков, той към Преслав Бачев. Избита е топката. Цунами сега отново. Бачев се бори за нея. Тя стига все пак до Тончо Георгиев. Преслав Бачев е срещу него. Продължава Тончо Георгиев да владее. Връща играта към Ивелин Николаев. Срещу него е Цунами. Не мина паса на Ивелин Николаев. Бе блокиран Цунами. Ново центриране към Калчев. Изби Алдеир с глава. Топката обаче ще остане в притежание на Спартак Плевен. И Феани. Към Калчев. Йов го спира за момент. Калчев продължава да владее. Подаване към Джеймс. Трудно ще стигне до тази топка. Не, всъщност стигна, не. Напусна до очертаната на терена. Признава си тук Соломон Джеймс. Михалев. Тук е шут сега отдалеч на играча с номер 20. Тончо Георгиев и добра проява на Пламен Андреев. Пламен Андреев внимаваше, бе напуснал очертанията на вратата. Видя, че топката стига до Тончо Георгиев. Намести се. Взе правилната позиция. Шута на Тончо Георгиев бе париран от Пламен Андреев. Видяхме всичко това прекрасно. Повторенията на Левски ТВ. А Руси Чернаков ще центрира от
корнер. Тази 31 минута. Чернаков. Цунами с глава успява да изчисти. Топката ще стигне до играча с номер 20 Тончо Георгиев, който я върна към играча с номер 30. Това е Димитър Стефанов. Смяна на вратарския пост преди минутка буквално. Димитър Стефанов взема място на Станислав Антонов. Можем да предположим, че в 60-та минута Боян Дишко ще се появи в игра. Кристиан Йолов към Цунами. Михалев към Алдир. Задържа топката Алдир. Връща към Кристиан Димитров. Митков към Бала. Бе пресечен този пас от страна на Чернаков. Продължават да владеят плевенчани. Топката е върната към Виктор Иванов. И Феяни към Калчев. Той ще върне към Димитър Стефанов. Дани Стоянов. Джеймс, преследван от Марин Петков. Успява Марин Петков тук да му отнеме топката и тъча ще бъде в полза на Левски. Няма какво да недоволства Соломон Джеймс от неговия крак. Марин Петков успя да вземе тази топка. Кристиан Димитров към Цунами. Йолов. Ивелин Николаев срещу него. Йолов подава към Чандъров. Към Кристиан Димитров. Михалев. Пробват прес играчите в бяло. Нямаше никакъв проблем тук с задържането на топката. И Цунами сега към Кристиан Йолов. Той към Митков. Цунами. Чандъров към Марин Петков. Задържа топката Марин Петков. Меко центриране. Не стигна до Преслав Бачев, но пък Алдир ще центрира. Много не успя да намери свой съотборник и възможност за Тончо Георгиев. Евертон Бала не се отказа до последно, заради което е възнаграден с аплодисменти. Джеймс изпълни тъча с подаване към Стефанов. Калчев. Виктор Иванов, който получи капитанската лента към Дани Стоянов. Соломон Джеймс. Девид и Феяни. Връщат задни позиции към вратаря Димитър Стефанов. Към Дани Стоянов, веднага пресиран от Преслав Бачев. Девид и Феяни, който се е върнал назад. Дълго подаване в предни позиции, никакви проблеми за Цунами, който спира на гърди веднага. Опита да намери Асен Митков. Не се разбраха двамата. И Феяни към Виктор Иванов. Към Соломон Джеймс. Също него е Алдир. Дейвид Михалев изпревари Тончо Георгиев и връща към Пламен Андреев, който шутира силно напреде. Чандъров на гърди. Задържа топката. Марин Петков. Алдир. Марин Петков. Чандъров. Добре към Асен Митков. Фаулиране е определено Асен Митков. Точно на границата на наказателното поле. Добра възможност и за него, и за Бала. Най-вече за Марин Петков, който си взе топката. И вероятно той ще шутира.
Точно на линията на дъгата на казателното поле. Съмнявам се Марин Петков да изпусне възможността да шутира. Да, приготовленията са от негова страна, така че в тази 37-ма вече минута добра възможност за сините да отвоят резултата с този пряк свободен удар. Фронтално срещу Димитър Стефанов, вратаря на Спартак Плевен. Марин Петков за топката. Асен Чандаров също е там. Шут на Марин Петков. 2-0 за Левски. Долния ляв ъгъл на вратата се спира топката. 2-0 за Левски в тази 37-ма минута. Марин Петков бележи. Много хубаво изпълнение на Марин Петков. Още един юноша на сините вкарва в тази първа лятна контрола. След Преслав Бачев и Марин Петков се разписва. 6:37 минута. 2-0 за Левски. Ще видим, разбира се, повторение на този гол още няколко пъти. Най-интересните момента. Топката мина оттам. Дани Стоянов. Вече 2-0 за Левски. По-малко от 7 минути до края на първото полувреме. Пресиране Дани Стоянов от Преслав Бачев, който успя да му отнеме топката и да подаде с пета. Не достигна тя до него съотборник. Сега Кристиян Димитров към Михалев. Алдеир към Кристиян Димитров отново. Излязаха от пресата вскарите. Чандаров към Цунами. Димитров иска топката. Михалев. Марин Петков. Добре с външния фланц към Бачев. Той е към Алдир. Алдир ще може да центрира споредно на гол линията. На далечната града нахлуваха и Асен Митков и Кристиян Йолов, но не успяха да стигнат до топката. Митков. Кристиян Димитров. Марин Петков отново Кристиян Димитров. Евертон. Алдир всъщност, прощайте. Към Преслав Бачев. Загуби топката Преслав Бачев. Веднага извърши нарушение срещу Тончо Георгиев. За да спре опита за контратака. Джеймс за плевенчани. Тончо Георгиев отнета му е топката, отново възможност за сините. Намеси се Джеймс, не стигна поданието на Марин Петков до Бачев. Калчев към Християн Петков, който се измъква от Цунами. Това е нарушение според главния съдия Иво Андреев. Изпълнен е прекия свободен удар. Виктор Иванов към Дани Стоянов. Соломон Джеймс. Отново Джеймс с топката. Подаване към Тончо Георгиев. Джеймс. Пасков, притиснат от Марин Петков. Джеймс връща към Димитър Стефанов. Топката е върната към Димитър Стефанов. Той бе пресиран от Евертон Бала. Наложи му се да излита топката. Сега сините са на път да овладеят и го сторват. Подаване на Чандаров към Бала. След това паса на Бала не стигна до Марин Петков. И Джеймс изритва силно топката напред. Дейвид Михалев с глава към Пламен Андреев. Бе притиснат Дейвид в този момент от Ивелин Николаев.
Християн Петков. Спряне Християн Петков от Асен Митков. Сега Кристиян Димитров. Пламен Андреев. Много Димитров в тази 42-а минута. Цунами. Димитров. Михалев получава. Вероятно ще потърси Алдаир. Точно така. С вертикално подаване. Не стигна Алдаир до топката. Аплодисментите останаха за един от стюардите, който показа не лоши умения с топката. Кристиян Йолов върна към Цунами, той към Асен Чандъров. Михалев към Евертон Бала, отново Чандъров към Митков. Опита да намери Преслав Бачев, избяга топката тук на Преско. Иначе щеше да получи добра възможност да шутира отново към вратата, този път на Димитър Стефанов. Вкара веднъж на първия на вратаря, който започна мача, Станислав Антонов. Преслав Бачев. Сега подаване към Марин Петков. Дълга дойде за него тази топка. Димитър Стефанов я остави да излезе в аут. 43-та минута на срещата. 2-0 за Левски. Преслав Бачев открива в 6-та, Марин Петков в 37-та удвои. Димитър Стефанов шутира напред. Алдаир владява. Към Бачев, няма засада тук. Към Марин Петков. Още по-наляво към Кристиян Йолов. Дали ще... Да. Йолов добре. Влиза с финтове в наказателното поле. Сега ще опита и подаване. Спряне от Димитър Калчев. Показа самочувствие тук Йолов. Чандъров, отново топката е за сините. Подаване към Алдаир. Михалев ще поиска. Марин Петков. Митков. Чандъров получава. Към Алдаир. Финтове на Алдаир ще трябва да върне отново към Чандъров в тази 44-та минута. Не мина паса на Чандъров. И сега Евелин Николаев или Дейвид Михалев. Михалев, много добра намеса. Дейвид Михалев много внимаваше тук юношата на сините. Предугади действията на Евелин Николаев, който се измъкна от Кристиян Димитров и предотврати тази опасност. Определено аплодисментите са за роденото през 2006 година момче. Дани Стоянов сега подаване към Димитър Калчев. Виктор Иванов. Стефанов, нов Виктор Иванов. Калчев сега. Топката продължава да е близо до наказателното поле на Спартак Плевен, но до края на редовните 45 минути остават 20 секунди. Може би минута ще бъде добавеното време заради почивката за освежаване. Сега отново Левски атакува. Марин Петков към Евертон Бала. Ще успее да намери той Преслав Бачев? Не, топката остана зад гърба на Преско. Много хубава стана тази атака, наистина. Марин Петков с едно докосване намери Евертон Бала отляво. Не се разбраха двамата с Преслав Бачев. Стана топката зад гърба му. Спартаковци владеят. Калчев връща задни позиции към Димитър Стефанов. Панайот Пасков. Цунами пресече паса му. Асен Митков сега. Дали ще има време за последна атака за сините. Пас към Преслав Бачев.
Набира скорост Преслав Бачев. От кръка на Дани Стоянов. Топката излиза в корнер. Струва ми се, че след този корнер ще завърши и първото по време на тази среща. Евертон Бала ще центрира. Позицията му от ляво спрямо вратаря Димитър Стефанов. Чакаме центрирането на Бала. Ето го и него. Кристиян Димитров, града. Добре се извиси тук централния бранител. Удара му обаче срещна градата на вратата на Спартак Плевен. Така след едно полувреме, първата лятна контрола, Левски води на Спартак Плевен с 2-0. На Преслав Бачев в 6-та и на Марин Петков в 37-та минута. Само Пламен Андреев остава от стартовите 11, които започнаха през първата част. Останалите, които пуска Станислав Генчев, са следните. Началният съдийски сигнал. Майкон с номер 3, с номер 4 Виктор Любенов, с номер 5 капитана Келиан Вандеркап, с номер 7 Фабио Лима, 8 Карлос Охене, 11 Джават Ел Джемили, с номер 15 Александър Божилов, с номер 22 Патрик Габриел Галчев, с номер 27 Борислав Рупанов и с номер 97 Асими Фадига. В движение ще нагласим и състава на Спартак Плевен. Ще установим какви промени има в техния състав. Тройката защитници на сините изглежда последния начин. Борислав Рупанов с номер 27, с номер 5 Келиан Вандеркап и с номер 4 Виктор Любенов отдясно на ляво. Като десен халфбек ще действа Патрик Габриел Галчев. Като ляв новото попълнение Майкон. Вътрешните полузащитници с номер 8 Охене, с номер 11 Джават Ел Джемили, с номер 15 юношата Александър Божилов. Сега центриран в наказателното поле, точно пред Фабио Лима с номер 7, един от нападателите, и с номер 97 Асими Фадига. Това е другият нападател. Корнер в полза на сините. Джават Ел Джемили ще го изпълнява. Тук центрирането на Ел Джемили прескочи всички в наказателното поле. Топката обаче овладяна от Вандеркап към Охене. Любенов. Галчев. Търси Джемили. Не успя да се измъкне от Соломон Джеймс Джемили. Не виждам промени в състава на Спартак Плевен. Димитър Стефанов е на вратата. Пред него с номер 2 Димитър Калчев. 3 Соломон Джеймс. 4 Дейвид Ифеани. С номер 6 Виктор Иванов. С номер 26 Дани Стоянов. 8 Руси Чернаков. 21 номер Панайот Пасков. С номер 20 Тончо Георгиев. 9 Ивелин Николаев. С номер 11 Християн Петков. Не, всъщност ето е една от промените. С номер 16 в игра се е появил Иван Бакалски на мястото на Дани Стоянов. Майкон. Любенов с топката към Пламен Андреев. Рупанов сега. Любенов към Майкон. Фадига. Рупанов подаваме към Джемили. Между трима успя да се измъкне. Пуска към Майкон. Той се на докосване към Божилов. Извърши нарушение Александър Божилов. Пряк свободен удар в полза на Спартак Плевен. Димитър Стефанов ще го изпълни.
Любенов овладява топката към Вандеркап. Охене. Фаулиран бе Карлос Охене. Подава към Рупанов. Той е към Галчев. Джемили. Блокирано е центрирано. Топката стига до Охене. Той е към Майкон. Добър контрол на топката. Връща към Божилов. Рупанов. Алджемили. Центриран е Алджемили. Топката излиза в аут. Плевенчани играят с топката. Калчев към Чернаков. Пя за момент Божилов да отнеме топката. Тя обаче напуска очертанията на терена. И Феани силно напред, търсейки Тончо Георгиев. Соломон остави топката в Соломон Джеймс в очертанията на терена, но сините отнемаха и нарушение срещу Джемили. Фадига към Божилов, той към Охене, много Божилов с топката. Майкон, Любенов. Диагонален пас, топката стига до Джемили. Много Любенов. Майкон. Фадига. Задържа Фадига. Към Александър Божилов. Отнета му е топката. Но пък Галчев бързо връща притежанието за сините и подава към Пламен Андреев. Дълго подаване на Вандеркап. Не успя да стигне до него Патрик Габриел Галчев. Удар от вратата, изпълнен от Димитър Стефанов. Спратена напред топка към Николаев. Вандеркап към Любенов. Охене. Рупанов. Галчев. Сега подаване към Тончо Георгиев. Срещу него е Борислав Рупанов. Тончо Георгиев гласи топката на десния си крак. Шут на Джеймс от сериозна дистанция. Топката излиза в аут. Ново Охене. Фадига. Ново Охене. Любенов. Охене. Рупанов. Да, към Галчев. Вандеркап. Охене. Доста по-приятно за футбол е вече. Позахладня. Играчите на Спартак тръгват в опит за атака. Калчев бе спрян бързо от Фадига. Бакалски. Охене може би ще отнеме и го стори. След това и Фабио Лима. Сега топката стига до Джеват Алджемили. Нета му от Джеймс. Рупанов обаче спря Християн Петков и отново сините владеят. Вандеркап към Любенов. Добре, спечели пространството тук Любенов и подава към Майкон. Към Александър Божилов. Загуби топката Божилов. Калчев за Спартак Плевен. Димитър Стефанов комбинира с Виктор Иванов. Отново Димитър Стефанов. И отново Виктор Иванов. Пресиран от Асими Фадига.
Принуден да подава в предни позиции. Николаев без спрямо Вандеркап, а след това Галчев намери Пламен Андреев, който в момента, в който трябваше да се намеси, направи добро спасяване през първото полувреме. Любенов към Рупанов, към Фабио Лима. По-нетипична позиция за Фабио Лима, далеч от тъчлинията, в центъра на атаката, заедно с Фадига. И отново Вандеркап към Фадига. Фаулиран тук от Дейвид Ифеани. Свободен удар в полза на Левски. Охене. Вандеркап към Рупанов. Алджемили. Николаев с топката. Тя излиза в тъч, не успя да намери свой съотборник. Галчев ще го изпълнява. Сега Любенов за сините към Охене. Подаване към Фадига. Мина тази топка. Поведе се обаче дълго Фадига и тя излиза в аут. Силно изпратена пред топка. Не би трябвало да представлява проблем за Вандеркап. Точно така използва физиката си срещу Ивелин Николаев и след това комбинира с Любенов. Божилов към Майкон. Любенов към Рупанов. Лима получи. Отново Рупанов към Охене. Отново Фабио Лима. Намери Фадига. Бе избита топката от кръка на Асими Фадига. Сега Панайот Пасков с нея. Нарушение срещу него. Бакалски. Димитър Стефанов. Много към Бакалски. Тук прес от страна на Рупанов. Извърши нарушение срещу Панайот Пасков. Много далеч от централната зона. Почти пред наказателното поле на Спартак Плевен. Върната топка към Стефанов. Той подава към Джеймс. Виктор Иванов с топката. Вижте към вратаря Стефанов. 58 минута, 2-0 за Левски. Голове през първото полувреме на Преслав Бачев в 6-та и Марин Петков в 37-та минута. И сега гостите овладяват. Калчев. Срещу него е Майкон. Пасков. Виктор Иванов. И Феани към Соломон Джеймс. Силно изпратена пред топка, никакви проблеми за Пламен Андреев. Държи го така отгоре. Коментатора по-да. Руси Чернаков сега за Спартак Плевен. Подаване към Тончо Георгиев. Срещу него Виктор Любенов. Никакви проблеми за Пламен Андреев. Рупанов. Охене сега към Виктор Любенов.
Охене отново. Към Рупанов, т.е. комбинира с Галчев. Много Рупанов. Към Вандеркап, той към Любенов. Лима е отново Любенов. Охене с топката. Това е към Джавател Джемили. Охене намира Майкон. Любенов сега. Рупанов. Успява Фадига да си отнеме топката. Задържа я на тъч линията. След това обаче не успя да намери продължение. Или ще има контратака за Спартак Плевен. Веднага Любенов застава срещу Тончо Георгиев, а след това и Келиан Вандеркап се намесва. Божилов към Охене. Измъкна си тук Охене. Галчев. Майкон. Любенов. Много Любенов подаде към Джавател Джемили. Може да стане интересно тук. Шутна на Джемили. Много близо до десния стълб на вратата на Спартак Плевен. Добра възможност тук за Джавател Джемили. Подаването бе на Любенов. Добре се завъртят Джавател Джемили. Освободи си пространството за изстрел и защото му с левия крак мина на сантиметри от десния стълб на вратата на Спартак Плевен. Има някакъв проблем с Дейвид Ифеани. Затова е спряна играта. Ще се наложи медицински екип на Спартак Плевен да влезе на терена, да се види сериозността на положението на Дейвид Ифеани. Може би е момента да кажем още веднъж и програмата на сините, като контролни срещи през тази лятна подготовка. Следващата контрола ще бъде на 29 юни, събота, на стадион Георги Аспарухов, срещу септември. 3 юли, отново тук на градския стадион в Правец, ще има контролна среща с отбора на Черно море. Матчът тогава ще се играе в 4 полувремена по 30 минути. На 6 юли, което е събота, на стадион Георги Аспарухов, матч срещу отбора на Арда. И на 13 юли, отново събота, завършват контролните срещи на Левски с матч срещу Макаби Нетания. Отново на стадион Георги Аспарухов. Началният час на всички двубои на този етап е 18:30. Разбира се, при доста екстремни горещини съществува вероятност началният час да бъде изместен с 30 на минути. Разбира се, следейки социалните канали на ПФК Левски, ще имате възможност да
научавате първи. Всичко свързано с подготовката на представителния отбор, разбира се, тренировките по време на лагера в Правец, който е до 29 юни, както и всички останали новини от любимия клуб. Точно в този момент е и прекъсването за освежаване, предизвикано повече от проблема на Панайот Пасков при опита му за атака. Напомня още веднъж, резултата е 2-0 в полза на сините след попаденията на Преслав Бача в 6-та и Марин Петкова в 37-та минути. Майкон получава указания от Живко Миланов. Със сигурност има какво да научи от него крайния бранител на сините. Живко Миланов е един от най-добрите крайни защитници в последно време. Преди да се откаже от футбол, разбира се, в българския футбол като цяло. Всичко е готово. Играта да бъде подновена в тази 66-та минута. Топката ще бъде в полза на Левски. За да се увери, че играчите на терена са 22-ма. Иво Андреев, главният съдия на този двубой, отново ги преброи. Охене към Галчев. Не мина поданието на Галчев към Фабио Лима. Бързо си върна топката Патрик Габриел Галчев. Ще има тъч в полза на Левски. Подане към Ел Джемили, той е към Галчев. Рупанов подава към Пламен Андреев. Сега топката стига до Любенов. Вандеркап. Рупанов. Към Лима. Задържа топката Лима. След това не успя да намери своя съотборник, но пък Александър Божилов я отнема. Вандеркап сега към Галчев. Рупанов. Предпочете да върне към Пламен Андреев. Той играе с Келиан Вандеркап. Любенов към Майкон. Центриране на Майкон към Галчев. Задържа Патрик Галчев. Центриране. Бакалски игра с глава. Сега Майкон се бори за топката с Християн Петков. На път е да му я отнеме. Извършено нарушение Асими Фадига в наказателното поле на Спартак Плевен. Топка към Димитър Стефанов. Създадаха си неприятности играчите на Спартак Плевен и Фабио Лима ги принуди с пресата си. Галчев отнема една топка към Рупанов. Той към Вандеркап. Божилов притиснат от Чернаков. Божилов с топката задържа и подаде към Майкон, който намира Джеват Ел Джемили. Джемили на дрибъл. Затворен от двама футболисти в бяло. Пита да прокара топката към Майкон. Тя отново се върна при Джеват Ел Джемили. Даването е към Галчев. Той свали за Охене. Галчев. Фадига. Рупанов сега Любенов с топката. Майкон от ляво към Фабио Лима.
Елджи Мили. Към Охене. Охене към Лима. Много Любенов задържаха продължително топката сините, търсейки пространство откъде да прокарат, за да изострят атаката. Александър Божилов бе спрян сега от футболиста в бяло. Това бе Джеймс. И Феани. Божилов бързо си върна топката. Рупанов. Елджи Мили с нея. Боян Дишков застава на вратата за Спартак Плевен. Вандеркап. Любенов. Майкон. Елджи Мили. Галчев. Центриране Галчев към Майкон. Той сваля с глава. Шут на Фадига. И тук спасяване на Боян Дишков. Много хубава атака. Не успя да преодолее да си ми Фадига. Боян Дишков. Иначе добро центриране. Галчев към Майкон. Той добре свали с глава към чакащия топката около точката на дуспата Фадига. Защото му обаче бе спасен от Боян Дишков. Елджи Мили ще центрира. От центрирането към Вандеркап. Избита е топката. Сега Иван Бакалски. Владяха по-трайно играчите на Красимир Бислимов, за да излезе топката в тъч, който ще бъде в полза на Левски. Смяна. Състава на Спартак Плевен. С номер 9 Ивелин Николаев напусна терена. Негово място в игра с номер 7 Габриел Славов. Джемили. Шут на Джемили, много неточен, но топката излиза в аут. Много комбинацията между Любенов и Джемили. Обръщането на Джевател Джемили. Шута с десния крак, обаче бе изключително неточен. Боян Дишков ще вкара топката в игра. Пламен Андреев напуска терена. На негово място в игра се поява Александър Марков. Продукт на академията на клуба. Аплодисментите са за Пламен Андреев и за младия Александър Марков, роден през 2007 година. През миналия сезон пазеше за състава на Левски У-17, които завършиха на второ място в крайното класиране на елитната група в тази възраст. Фадига сега връща към Рупанов, към Охене. Тъч, който ще бъде изпълнен от Соломон Джеймс. Сега вече тъча ще бъде в полза на Левски, изпълнен от Александър Божилов. Лима загуби и Фаяни. Тук Фадига успя да си отнеме топката. Александър Божилов, който загуби, тъча ще бъде в полза на Спартак Плевен. Соломон Джеймс го изпълни към Виктор Иванов. Димитър Калчев. Джемили е срещу него. Подаване към Чернаков. Калчев загуби топката от Елджи Мили, но и той не успя да запази в очертанията на терена.
Тъча ще бъде в полза на Спартак Плевен. Майкон към Охене. Габриел Славов изби напред. Божилов към Рупанов. Рупанов към Вандеркап. Пак Рупанов, този път към Галчев. И отново към Борислав Рупанов е върната топката. Любенов сега. Добре към Майкон. Майкон има възможност да се прицели при центрирането. Реши да не центрира. Подаване към Ел Джемили. Ще триблира ли Джемили? Не, подава към Рупанов, който може да шутира. Ма тежък удар. Много хубав шут на Борислав Рупанов. Аплодисменти за него. Показа самочувствие тук Борислав Рупанов. Имаше и достатъчно време. Много далечен удар. Виктор Иванов силно изпраща топката напред. Келиан Вандеркап просто с хитрост тук излага Християн Петков. Възможно сега за Александър Божилов. Фаулиран в центъра на терена от номер 3 Соломон Джеймс. Ел Джемили към Любенов. Майкон към Ел Джемили. Добра възможност за Ел Джемили. Подаване към Лима и пропуск на Фабио Лима. Съвсем близко разстояние. Много хубаво подаване тук на Ел Джемили. Изчака, за да види къде има съотборник в най-добра позиция. Успя да го види в лицето на Фабио Лима. Съвсем малко раздели Фабио Лима от гола. Няма 50 см от левия стълб мина топката. За съжаление, тя обаче не попадна в очертанията на терена. Виктор Иванов. Времето стана вече наистина много приятно за игра. Дългото подаване на Руси Чернаков мина, стигна до Александър Марков, който игра с топката за първи път. Галчев сега към Рупанов. Вандеркап. Любенов с топката. Към Ел Джемили. Ел Джемили продължава да владее. Пробва меко центриране. Галчев дали ще се пребори с Панайот Пасков. Успя да наделя играча на Спартак Плевен в тази ситуация. Рупанов. Божилов към Любенов. Виждам, че Мишел Тайров се е появил в игра. Играча с номер 18. Предполагам на място на Тончо Георгиев. И тук ще има корнер за Левски. Много. В момента има само един играч, вече на футболиста. Ел Джемили шутира, но отново на много близко разстояние от левия стълб на вратата на Спартак Плевен. Мина топката. Джемили късо с Рупанов, отново Джемили с топката. Центриран в наказателното поле към Вандеркап. Не успя. Остана по топката всъщност Вандеркап. Не успя да нанесе удар. Бързо се връща в защита. 79-та минута на срещата. Как свободно удар в полза на Спартак Плевен. По-скоро тъч, показва Иво Андреев. Тайров сега продължи към Славов. Джеймс. Успява Охене да отнеме топката и връща към Марков. Любенов. Подаване към Фадига. Майкон се захожда от ляво. Не получи топката.
Охене към Патрик Габриел Галчев. Рупанов подаде към Охене. Сега отново Рупанов ще играе с топката към Любенов. Майкон. Добър контрол на топката от страна на Майкон, но пък Галчев успя да му отнеме. След това падна по лице Галчев в желанието си да продължи тази атака. Охене. Фадига с топката. Охене. Вандеркап към Рупанов. Александър Божилов към Галчев. Подаване към Божилов. Не успя да продължи топката към Фабио Лима. Мишел Тайров отнета му е топката. Шут на Фабио Лима. Аут. По-малко от 10 минути до края на този двубой. 2-0 за Левски срещу Спартак Плевен. В първата контрола на сините това лято. Следващата на стадион Георги Аспарухов на 29 юни от 18:30. Подаване на ляво към Майкон. Срещу него е Галчев. Към Любенов. Той е към Охене. Рупанов сега с топката. Рупанов. Вандеркап с топката. Той търси Рупанов. Играчите на Спартак Плевен владяха за момент, но Рупанов без проблеми връща към Александър Марков. Той към Вандеркап. Джевател Джимили получи с едно докосване към Майкон. Много Джимили. Любенов към Охене. Сега Рупанов. 73-та минута на двубоя. Галчев. Трябва да се надбягва с... Той се отборник към Майкон. Извършва нарушение Майкон. Също Димитър Калчев. Се надяваме, че няма сериозни проблеми Димитър Калчев при този въздушен сблъсък с Майкон. Играта ще бъде подновена. Всичко е наред с десния бек на Спартак Плевен. Играта ще бъде подновена от Боян Дишков. Подаване към Габриел Славов. Любенов го надскочи. Елджимили към Охене. Шут на Охене в крака на Иван Бакалски. Соломон Джеймс сега. В крайна сметка ще има тъч в полза на Левски. Рупанов го изпълнява. Към Вандеркап. Джимили получава. Габриел Славов, Джемили в ръцете на Боян Дишков. Калчев. Спрямен от Майкон.
И тъджа в полза на Левски. Майкон точно пред сините фенове се хвърли на шпагат и спечели този тъч. Охене сега. Притиснат от Ифяни. Дане към Майкон. Любенов. Подава към Рупанов. Той към Галчев. Галчев намира Александър Божилов. Той към Охене. Лима към Вандеркап. Шут на Вандеркап. Отново близо до вратата преминава този шут. И ще има още една смяна в състава на Спартак Плевен. Струва ми се, че Лъчезар Петков е последната възможност на Краси Бислимов за промени в този двубой. Пуска футболиста с номер 11 Християн Петков. До края на двубоя остават по-малко от 5 минути. Не успя Фадига да настигне от тази топка да притесне още повече Боян Дишков. Любенов сега добре задържа, но след това загуби. Поправи грешката си, спирайки опита за атака на Лъчезар Петков. Тъч в полза на Спартак Плевен. 2-0 за Левски след попаденията на Преслав Бачев в 6-та и на Марин Петков в 37-та минути. Калчев за Спартак Плевен. Емо отнета топката и сега възможност за Ел Джемили да влезе в тази освободена от него зона. Номер 7 Габриел Славов го фаулира. Жълт картон за него. Единствено в този двубой. Неразумното влизане на Габриел Славов ядоса Карлос Охене. Любенов ще изпълни прекия свободен удар с вероятно подаване към Джемили. Чака само сигнала. Ето го и него. Джемили центрира към Галчев. Опита да свали към Фабио Лима. Не достигна до Лима тази топка, но право за старанието на Галчев и това, че не се отказа до последно да гони тази топка. Желател Джемили извършва нарушение. Пак свободен удар. Галчев не остави на Виктор Иванов. Силно изпратена пред топка. Никакви проблеми за Александър Марков, който хвърля към Рупанов. Аплодисменти за това 17 годишно момче. Любенов към Майкон. Много Любенов към Вандеркап. Рупанов сега с топката към Александър Божилов. Галчев добре към Фадига. Той опита да намери Фабио Лима. Бе пресечен този пас. Възможност за контратака. Майкон се връща много бързо. След това Габриел Славов не успя да намери свой съотборник. Подаването е към Охене, но лежи футболист на Спартак Плевен, затова Охене ще остави топката и излезе в тъч. Номер 8 Руси Чернаков се изправя бавно. Може би вече усеща и умора футболиста на Спартак Плевен, който започна като титуляр и терена през цялото време трае на този двубой. А той е в 89-та си минута. След малко влизаме в последната минута на тази среща. Предполагам, ще има минутка добавено време заради
прекъсването за освежаване. Сега Девател Джемили влиза в наказателното поле, подава към Майкон, той към Джемили. Центриране, избита топка. Хене овладява сега. Галчев остана дясно, не влезе в наказателното поле. Сега Вандеркап. Продължава да владее Вандеркап. Даване към Ел Джемили. Александър Божилов овладява. Връща към Рупанов. Галчев. Охене към Божилов. Той към Любенов. Ел Джемили с топката. Към Майкон. Той опита прострелно от центриране. Това ще бъде корнер за сините. Адресата на подаването бе Асими Фадига. Отново някакъв проблем с играч в бяло. Това е капитана Виктор Иванов. Джелател Джемили ще центрира от корнер. До центрирането му Виктор Иванов избива и край на този двубой. Левски победи Спартак Плевен с 2-0. Попадение на Преслав Бачев в 6-та и на Марин Петков в 37-та минути в първата си лятна контрола. Игра на градския стадион в Правец. След малко очаквайте мнението и на старши треньора Станислав Генчев. Иначе екипа, който осъществи това предаване за вас, операторите Христо Анчев и Андрей Боянов и режисьора Стефан Илиев, както и коментатора Ивайло Йовчев, ви пожелават лека вечер.